My name is Hope, Моето име е Хоп and I'm married to this Dutch man right here, Francois. и аз съм омъжена за мъж от Холандия, неговото име е Франсуа. Yeah. And I've been knowing the Lord for 39 years. Аз повярвах в Господа 39 години, откакто съм повярвал. And He rescued me way back in my life, and I'm so happy. И Той ме спаси отново аз да бъда Негова служителка, да бъда Негова дъщеря и аз съм толкова щастлива. Because every day that I wake up, I'm thankful, and it's a new day. Защото всеки ден, когато аз се събуждам, това е един нов ден. And sure, I have problems just like everybody else. И естествено аз имам много проблеми, точно като всеки един от вас. But the difference in my life is before Но разликата в моя живот е както преди. I didn't have Jesus. Аз нямах Исус преди 30 и няколко години, 39. I didn't know His goodness and His love. Аз не познавах Неговата доброта и Неговата любов. And for this, I'm thankful and very happy. И затова аз съм много благодарна и много щастлива. Because that has overflowed in my life and into the lives of all those around me. Защото това влезна в моя живот и за живота на хората, в живота на хората, които са около мен. When my children were young, I struggled a lot because I was a single parent. And I struggled. Когато моите деца бяха млади, аз преминах през големите изпитания, защото бях самотна майка. I struggled a lot with anger, rejection. Аз минавах през различни изпитания, като отхвърляне, ядосване, гняв. Yeah, it was a hard life for me because I was alone. I was single. You know, I didn't Защото have аз съм a husband. била сама. Затова, поради това, защото съм била самотна майка. So when Jesus came into my life, I received all that goodness, that mercy, that Когато love. Исус дойде в моя живот, аз получих доброта, милост от Господа в моя живот. And all the burdens that were in my heart just slowly lifted up and away. И всички тези неща, които бяха като отхвърляне, гняв и много други неща, огорчение, просто когато дойде Исус, Той ги изкорени, ги премахна от моя живот. Because I began to understand that Jesus really loved me. Защото аз започнах да разбирам, че Исус наистина ме обича. I had a lot of shame and guilt in my life, and I thought, how can He love me? И аз имах много срам в моя живот, защото си мислих как така Исус ще ме обича. But because of what Jesus did on the cross, I began to understand Защото Исус седеше на кръста и беше на кръста, аз започнах да разбирам, that if I was the only person here, защото Той е единственият човек, който може да ни изцели. He would do it all over again just for me. И Той отново ще го направи специално за мен, да ме изцели и да ме благослови. His love is so great, it's hard to kind of Неговата wrap your head любов around. е много голяма и Той винаги има милост и доброта към нас. I began by reading the Bible, И аз започнах да чета Библията and the Bible helped me to understand about His love. и Библията ми помогна да разбера за Неговата любов And what He thought about me. и какво Той направи за мен. And I love Isaiah 43. И аз обичам стих в Исаия 43 глава, Because when I read it, it was like a personal love letter to me. защото когато прочетох Исаия 43 глава, това беше като лично любовно писмо към мен. But that's the way the Bible is for all of you.
It's Но a това personal е което love letter. Библията казва за всеки един от вас. Because life is so hard. Защото живота е толкова труден. We have great grace that God has given us in Jesus. Ние имаме прекрасна благодат, която Бог ни даде чрез Исус. And I began to understand I can trust Him. И аз започнах да разбера, защото аз мога да му се доверя. I can trust Him with everything that concerns me. Аз мога да му се доверя за всяко едно нещо, за всяко едно нещо. As I began to grow in God, И аз започнах да раста в Бога. He said, I have gifts for you. И Той има подарък за тебе. And I wanted to know more. What are these gifts all about? И аз исках да разбера какъв е този дар, за който имаш. And He gives the gift freely to everyone. И Той даде дарби за всеки един от нас. You can read about the gifts in 1 Corinthians 12. Ти може да четеш за дарбите в 1 Коринтияни 12 глава. One of the gifts that He gave me was healing. И една от дарбите, които Бог даде, и изцеление. I began to pray for people and they would get healed. Не, тук са. Ще дойдем след. Okay, but the people they go with the children. We need to stop it to pray for them. Yeah. We need to because it's too late for them. Yes. They will invite them to pray. So I need to wrap it up. But I want to encourage you tonight И аз искам да ви окуража тази вечер. that no matter where you are, Няма значение където и ти да си, whether you have Jesus in your heart or whether you don't. когато ти имаш Исус в твоето сърце, Maybe you just came here tonight because you heard the music. And it was awesome, by the way. Thank you. благодаря. But I want to encourage you that Jesus loves you Аз искам да те окуража за това, че Исус те обича and He has so much more for Yes. you. и Той има винаги повече да дава на тебе. For every one of you, За всеки един от вас, in your families. в твоето семейство. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.